те не са инвестирали достатъчно в това да може техните служители да станат партньори. И това е един омагьосен кръг, който изисква много сериозни инвестиции в самите собственици на компанията. Те нямат времето или пък информацията, че това нещо е възможно. Но това е доста така революционна идея, която за мен аз смятам, че ние продължаваме да сме в индустриалната ера като управление, а всъщност отдавна живеем в ерата на знанията. И това е голямия проблем в образователната система, че тя все още в индустриалната ера. И много хора ми казват, ти видя ли в Турция колко много производство има, ние нямаме производство. Аз казвам, това не е добре да имаш производство. В смисъл, Америка отдавна казва, че не в производството е бъдещето. И това е пак една друга тема, примерно с 3D принтерите. Окей. Мерси на Любо, аз бих предложил да добавим още малко храна за вашия размисъл. Може да ви въпрос. Да, заповядайте, ще продължим след нея. Искате ли микрофон? Една дума. Чува се. Първо, много се радвам, че тази вечер чувам много заблъскване, защото през последните години, работейки в различни екипи, съм достигнала аз самата извода, че никога не съм била директор или собственик до сега, че аз се наричам хоризонтална структура, е много по-добре работеща. Един въпрос, имам идея за бизнес, който смятам, че след време, след години, ако го управлявам добре, и ми носи пасивни доходи. Но отново не намирам самишленици партньори. Бихте ли смятали, че не бих се справила с това? Значи не намираш самишници, защото не вкара достатъчно ентусиазъм. Вкара повече ентусиазъм и ще намериш. Сигурно си. Понеже, ако позволите да се включа с коментар, нещо беше съвсем приясно в една от нашите програми, дискутирахме този въпрос. И ще цитирам Виктор Францез, който е един от нашите гостговорители. Доста интересна биография предприемаческа, но да кажем, че това е малко по-късно, който казва така, има два типа хора. Едните са самодостатъчни, цялостни и могат сами. А другите са половинка, която си търси половинката. Тоест не могат да виреят сами, да управляват бизнеса сами и да търсят партньори. Така че въпросът дали сам или с някого е много личен въпрос. Не, сам не. Не, въпросът е по-категоричен. Това е самоубийство. Малко съм краен, но това е статистиката, да го казвам. Личният ми опит е много в обмислено с това, което казваш, тъй като аз също, ние като предприемаческо начинание също сме екип. Но ще премина нататък, за да въведа в дискусията и малко повече Жоро и Влади. Те, както виждате, са на по-различен етап от на своите иновативни и предприемачески проекти. И моят въпрос към тях е за две ключови думи, тъй като пак ще се върна към формулата на днешното събитие, опит плюс иновация равно свежен бизнес. Математическо сметно. И въпросът ми е свързан с тези две думи, с иновации и опит или опит и иновации, или както го свързвате с вашите проекти и с историята, през която минавате. Всъщност, опитът е едно от най-важните неща, според мен, защото, как да кажа, опитът различава решението, в смисъл. Имаме два метода, по които вземаме решения. Или вземаме решението на база на емоция, или вземаме решенията на база на някакви данни, които имаме. Когато нямаме опит, ние вземем тези решения на база на емоциите и тогава по-скоро стреляме в тъмното, изобщо не сме сигурни какво правим. И всъщност, когато аз стартирах SmartHand, протезата, която чувства и се управлява с мозъчните сигнали, нямах абсолютно никакъв опит от гледна точка на бизнеса. В смисъл, аз мога да изобретя всичко, мога да направя изкуствен далак, ако поискам. Но от гледна точка на бизнес не разбирам нищо. Това всъщност общо взето спрях проекта за около една година, защото избрах грешните партньори и едно хубаво изобретение, което може да помогне
в момента е в застой, защото нямах достатъчно опит и познание как да избера хората около себе си и как точно да го развивам. Говориш достатъчно място. Или горе? Да, разбира се. За иновациите, тъй като това, което ти правиш, реално са открити. Иновацията, аз много харесвам определено на Шумпетер относно иновациите и това е, че едно нещо се превръща в иновация тогава, когато достигне хората, за които е предназначено. В смисъл, ако аз направя нещо, което е много готино от тази хипотеза, но тя остане на хартия и никога не достигне до хората, които имат нужда от нея, то това не е иновация. Иновация става тогава, когато аз намеря начин как това изобретение да го превърна в бизнес или под някаква друга форма, но то да достигне до хората, които имат нужда от нея. В този смисъл ти си по пътя от откривател към предприемател. Точно така, да. Но в смисъл това, което научих също е, че аз в началото какво направих? Аз съм много бърз с техниката и търсих хора, които да развиват моята идея. Но това няма как да стане. В смисъл, аз съм човекът с идеята, аз съм човекът с визията и аз трябва да се науча как да продавам и как да менеджирам цялото нещо. И точно затова съм част от магистърската програма. Да, за наша радост. Влади, за опита и иновациите? За опита и иновациите мога да кажа, аз ще ги разделя на две. Опита е нещо, което ти помага да си успешен, защото той ти дава отправната точка да вземеш едно вярно решение или решение, което може да се окаже вярно. За да се случи това нещо обаче, ти трябва да си направил грешки и най-важното е да вземеш извод от тези грешки, а не да те е страх от тях. Трябва да мислиш върху грешките си и когато опитваш нещо, да знаеш, че той има шанс да се провали или шанс да успее. Ако успее е чудесно и това може да те дръпне напред. Ако се провалиш, това пак те дърпа напред, защото си научил как не става. И само трябва да намериш как става. Така че опита може да направи успешен. Но ако искаш да си много успешен, трябва да добавиш още нещо, което в времето, в което живеем, са иновации. Това е доста преекспонирано понятие и става модерно, всеки да е иновативен, да се прави някаква иновация. Въпросът е ти да откриеш смисъл в това понятие, да вкараш това в бизнеса ти и да започнеш да правиш нещо по-добре от останалите. Да си различния, този, който се стреми да вкара нов модел. Както аз мога да дам пример със себе си, както ви казах в джогинг, ние намерихме един проблем, погледнахме от друг ъгъл и сега решаваме този проблем по нов начин. Ако това се окаже успешно, значи ще наложим една успешна иновация. Неуспешно ще пробваме по друг начин да решим същия проблем. Понеже на тебе ти е специалитет темата как тръгваш опит бързо. И сега аз признавам, че това е въпрос на поколение, нали, знам така би ли разказал на практика? Тоест, това, което аз знам за вашата работа е, че вие базирате трупането бързо на опит в някаква степен на методологията на Customer Development, с която работихме в магистърската програма. Наистина много ме впечатли за математически модел, вие ми извини. Да материализираш в конкретика, в смисъл как. Добре, това, което каза Цвети, точно така. Важно умение за предприемача е да натрупаш опит бързо, защото всъщност ти работиш с ограничени ресурси. Имаш ограничено време и в даден случай ограничен бюджет и трябва да се вместиш и двете. А номерът е да натрупаш достатъчно знание, достатъчно опит за малко време, за да можеш да растеш по-бързо. Защото всъщност в случая е важно колко бързо растеш, а не да ни растеш. Защото една и съща идея, аз това се убедих, аз се стартира в един и същи момент поне на 5 места в света и сигурно стават и 500, но се стартира по един и същи начин и е важно екипа как я изпълнява и колко бързо се адаптира към пазара. Идеята не е важна сама по себе си, изпълнението прави един бизнес успешен. Ние го правим бързо, като използваме така наречената Lean Startup методология, която до голяма степен използва в себе си Customer Development, който се учи в магистратурата по иновации и предприемачески финанси. И там имаш три основни елемента. Имаш хипотези за бизнеса ти, разделяш ключови стъпки. Какво трябва да се случи, за да съм успешен?
След това всяка хипотеза си казваш, окей, ако е вярна, продължаваме в тази посока, ако е грешна, правим нещо друго. За Джобио ние така разделихме 10 ключови хипотези, които в продължение на 3 месеца тестваме. Тестването става, като не си седиш в офиса и мислиш, това най-вероятно е така, а излизаш и говориш с реални хора, с реални клиенти, изучаваш ги какво правят, какви проблеми имат, как си решават сега този проблем, дали е достатъчно голям проблем и бих ли плащали за него. Като имахме 10 хипотези, мога да ви дам прост пример. Дали младите хора биха направили допълнително усилие, освен пращането на CV, за да си намерят работа. Дали компаниите биха плащали за услуги да си намерят джуниор позиции хора. Дали тестовете за емоционална интелигентност са подходящ инструмент за хората да разберат нещо повече за секса и си намерят работа. Това са само част от тези, които ползват. Вкарахме ги в така наречените експерименти. Това са MVP. Идеята на MVP-то е минимален продукт, който пускаш на пазара и го тестваш с реални клиенти, за да получиш реална обратна връзка, защото е важно какво пазара ще каже за продукта, а не какво мислиш, че ще ти каже за него. Когато пуснеш това MVP, виждаш, да кажем, MVP ни беше проста тест система. Пускахме тестове на хора и им казахме, окей, решавате тези тестове и може да получите покана за работа. От другата страна бяхме намерили компания, която да преглежда резултатите на хората и на базата на показаното на тестовете, които предварително бяхме изработили, се формираше профил на човек. Този профил отива при компанията и тя се избира. Този експеримент ни отне точно 3 дена, защото ползвахме Google форми, ползвахме Facebook и ползвахме позната компания, но научихме нещо, че това работи и за 3 дена. Така нареченото валидиране на модела в базова степен беше факт. Ако бяхме инвестирали така, че продуктът да изглежда добре, да има добър външен вид, да е продаваем и да работи истина, това ще да ни отнеме 2 месеца и да имаме същия резултат. А за останалото време ние проведохме още експерименти, още експерименти, още експерименти и така работим бързо. Има една идея да Стив Блак да дойде в България, а пък ние имаме идея да му представим кейс-стади, как и тук работиха на методология. Аз ще се върна към Жоро с малко по-различна тема. Той много спомена за 3D принтирането, всъщност това е част от твоя предприемачески опит. Може би да добавиш към цялостната картинка. Да, допреди 1 месец се занимавах с 3D принтиране. Как всъщност започна всичко? През 2011 година спечелих награда от фондация Empower за разработката SmartHand и с тези пари 1 година успяхме да развием продукта, но нямахме продукт, който можем да продадем. В смисъл, имаме продукти, той си работи, но не е бизнес, който изкарва приходи и всъщност един от големите проблеми, който имахме е как да прототипираме бързо. И естествено 3D принтирането не дава тази възможност. За тези, които не знаят какво е 3D принтирането, идеята е следната. Това е една машина, която зарежда материал като тел. Това е една от технологиите. И с тази тел рисува, примерно тази чаша. Не е нужно да имаме купче дърво или метал или стъкло, което да изрежем, а самата машина го изгражда. Реално, точно както по филмите. Всъщност тази технология в момента се ползва за направата на изкуствени органи, в смисъл. В щатите има една компания Organovo, която успява да принтира черен дълг, който живее около 1 седмица, което в бъдеще ще реши много хуманни проблеми, защото в момента процесът е развагаш индиец, оправиш американец, което не е много хубаво. Свършиха ни пари от Empower и имахме един 3D принтер, какво да правим, трябват ни пари, що да не пробваме да направим бизнес и направихме един сайт за 3 дена буквално. Пуснахме сайта, направихме малко оптимизация, за да излизаме на първо място в Google, направихме проучване, за да видим, че само една фирма няма да България, която предлага някакво адекватно решение. И за 2 месеца станахме общо взето най-разпознаваемият сервис в България, като примерно тази бутилка и нещо подобно сме правили при нас. Мисля, много големи компании, най-големите компании в България прототипираха при нас.
И също сега в момента започваме един нов проект и точно за това приключваме с 3D принтирането, защото то свърши своята работа да ни генерира приходи за една година и сега продължаваме с нещо по-интересно. Но коя компания по принтера? Че аз съм инвеститор. Принтерът, който ползвахме е MakerBot, в смисъл най-ниският клас, да. Аз бих се върнала към теб и твой коментар, като ми слушаш историята по-различна дали или намираш прилики? Разбира се, че намирам прилики, но те са от поколението, където има много голямо ухажване на предприемачите и много хора, които са готови да им дадат пари. При нас, т.е. по моето време, нямаше такова нещо и от тази гледна точка е по-различно. Нямаше. А пък аз съм в времето, когато интернет нямаше достатъчно съдържание и имах, както се казва, не го харесвам този израз, но тогава го ползвах утрешния вестник, защото имах партньори, които бяха в Унгария и ние виждахме много ясно какво ще се случи с български интернет след няколко години. Така че малко по-различно е. Това, което те правят е виж пилотаж, защото те искат да направят и няма друг избор, трябва да направят продукт, който е на световно ниво. Аз нямах такива амбиции. Ние искахме да направим нещо добро, защото имаше огромна ниша на български интернет. И от тази гледна точка това е разликата. Тяхната задача е много по-трудна. Аз, честно казано, ние сме мислили за варианти, правихме опити в Турция и така нататък, но това е много голяма тежест в момента, че се инвестира само в проекти, които биха станали глобални. Смятам, че би трябвало да има още шансове за локални проекти. Така че в момента на предприемачите, според мен, е доста по-трудно, отколкото от една гледна точка е по-лесно, намират по-лесно финансиране, но от друга гледна точка очакванията са много по-големи, защото трябва да направят световен продукт, което за мен е доста трудно, защото в Америка по-лесно се прави, защото ти имаш огромен пазар, изградена инфраструктура за такива продукти, от България няма. Така че по-скоро виждам разлики много сериозно. Надявам се да сме ви дали храна за размисъл, ако междувременно имате коментари и въпроси. Отново, заповядайте. Един бърз въпрос към Владислав. Всъщност, идеята за Джобил е страхотна, нали? Когато тя решава социален проблем, който предполага, че ще бъде успешна. Въпросът ми е, каква е бизнес идеята или монетаризацията на този продукт, защото в крайна сметка, освен да бъде социално ангажиран и да решава проблем на хората, той трябва да носи някакви инвестиции. Какъв е начинът, ако не е тема? Начинът е много ясен. Той работи в момента под различно естество. Компанията има интерес да получи най-талантливите млади хора и си плаща, за да ги получи. Тоест, при запитване конкретно компания ви намирате? Представи си, че Джобил е едно място, където имаш много хора и определен брой компании от другата страна. По средата имаш система, която прави връзката между отворената позиция на компанията и кандидата. Компанията казва, на мен ми трябва такива хора. Кандидатите са попълнили своите тестове, своите профили и ако, да кажем, Microsoft се казва, на нас ни трябва junior brand manager, и той трябва да е проактивен, да е креативен човек, да разбира от маркетинг и да има чудесен английски. В нашата база излизат най-добрите съвпадения. В момента имаме 2000 човека, вадим им 10 с най-добри показатели и те ги канят на интервю. За тази услуга, за бързия достъп до младите кандидати, те си заплащат съответната такса. Как младите кандидати попадат при вас? Младите кандидати ги вкарваме по различни начини. Посещаваме университетите, работим с тях тясно, събития кариерни, младежки организации също така тясно си партнираме с ISEC България, така че имаме доста източници на млади хора. Иначе казвам, сте конкуренти на компании, които са за подбор на персонал, защото изяждат първо интервю. Аз не се приемам като директен конкурент на тях.
защото ние работим тясно с джуниор позиции. Manpower, както спомена публиката, е насочена към изпълнителни директори, менеджери, позиции, които трудно се намират на пазара и имаме различен фокус. Всеки вижда силата на сегмента, на който се насочва. Ако мога да бърз коментар, всъщност това е за non-users. Тоест класическата система за рекрутмент трудно може да подходи точно към този сегмент, така че наистина ефективно и ефикасно да работи. В този смисъл имат фен съм идеята, признавам си честно. На SmartHand още повече, но малко по-нататък ще ви споделя защо е така. Идеално пазарна поднишка, която просто е сега. Да. Добре. Какво подобрихте своите лични умения в програмата Иновации, предприемачество и финанси? И какви нови качества и умения придобихте? Честно казано, аз влезнах в програмата с доста сериозно самочувствие, че вече съм се занимавал с бизнес, разбирам от това, било то малко или много. И в общи линии в първите седмици на програмата разбрах, че аз нищо не разбирам. И че има много какво да се види специално в програмата. Тя те кара да гледаш на бизнеса и на средата, в която се развиваш по един нов начин, защото обвързва всичко в модели. И пресъздава буквално един жив организъм, който използва инструменти, различни подходи, да ти покажа, че бизнес може да се моделира. И една реплика "живееш това, което правиш" е много буквална, защото пипваш едно парче и виждаш как цялата схема се променя. Програмата, Магистрска програма ми даде визията и мисленето, което ми позволи да моделирам нещата и да ги променям в посока, в която искам. Може само да допълня в тази връзка. Обикновено всички обичаме, включая и аз, да поставяме нещата в кутия. В кутия, която да ранкираме абсолютно всичко. И кутия всеки един от проблемите, който решаваме. Да ви дам пример. Ако вземете, примерно, една химикалка и идеята ви е, трябва да подобрите самата химикалка. Това е грешният подход към нещата. И това се опитваме да правим в програмата. Въпросът е, когато искате да направите нещо със себе си, имате конкретен въпрос да го решите, е да отворите пространството. Тоест въпросът е не как да подобра химикалката, а как да подобра способността за писане, което разширява доста сериозно рамка. И това ви дава вече от тук нататък хиляди възможности да намерите решение на абсолютно всякакви проблеми. Не затваряйте проблемите в кутия, не ги ранкирайте, а гледайте доста по-широко на проблемите. И това е идеята и на програмата. Аз мога да ви разкажа лични впечатления. Като почнахме първия семестър, и Ваня беше супер ентусиазиран и всяко практическо упражнение го приемаше като игра. Просто в един момент, в който по някакъв начин нещо се обърна, и той се сниши. Нещо беше много говори, казва, знае, може. В един момент се сниши, затиши се този човек и просто се хвана да пачка. И се казах, не гледай ти. Тук нещо се случва и след това, като избухна с Джоби и с Ивицата на Лошко. И вече стана ясно какво се е случило, но беше много интересно наблюдение от външна страна за някаква трансформация на някаква нагласа и начин на мисли. Искаш ли да вика да... Ако искаш. Аз само ще допълня, защото Цвети е много права и тя там ми го казва на... Всъщност Джобило беше проект, който е магистърската ми теза в програмата. И на самата защита Цвети ме посрещне и казва: това е нещо ново и ти мислиш по нов начин, аз съм съгласна с нея. Когато излезеш от програмата, ти мислиш по нов начин. Да, За мен какво даде програмата? Аз ще съм много кратък. Преди една година си мислех, че бизнесът ти купуваш малко краставици, отиваш на пазара, оставяш ги каквото стане. Сега вече знам, че не е така.
Жора още нямам толкова много лични впечатления, защото има още семестри, но това, което мога да кажа е, че особено когато дадат темите за иновации, този семестър беше управление на иновациите, просто виждаш един пламък в очите. И той е много тих човек като цяло, смисъл, добре смисъл на думата, да стане ли дума за такава тема, просто виждаш, че той има много пауър. Но има още време, за да мога да споделя нещо повече в края. Да, Жоро, ако и ти имаш право на дуплика след моята реплика. Да, заповядайте за просто. Не е ли най-важно в бизнеса привличането на клиенти? Абсолютно. Това въобще ли се плати с това? Как да привлечем клиенти за различните бизнеси? Въобще ли всеки предмет е свързан с това, защото като няма клиенти, няма бизнес. Как иначе да ги учим на бизнеса, ако не говорим за това? Участниците в магистърската програма да кажат, че освен да учат как да привлечеш клиенти, да учат как да си намериш най-подходящите клиенти, което всъщност е ключа, защото ако се опиташ да привлечеш грешните клиенти, ти е доста по-трудно. Аз съм готова да предоставя моя микрофон, ако имате още въпроси в коментари. Изморихме. Така ми се струва. Ами добре, в такъв случай за нещо, ако обобщение от вас, като за завършен. Ами, аз ще позволя да съм доста откровена. Невероятно удоволствие, че от основните договорители тези двама беше учители са учили при нас. Моята професия по принцип не е да бъда преподавател, в смисъл нямам този бекграунд, който има радо, така се каже, така се случи. Но това е невероятно удоволствие. Просто не знам какво се опише, че много баскалски случи. Нали сеща се за 15 септември и там 30 юни за учителките за богечетата. Удоволствието е невероятно. Това не е преподаване, това не е учене. Да, аз се питам да обясня, че не съм точно преподавател, нещо друго е. Но това е скоро за лично откровение. В опит на обобщение добавя и аз нещо от себе си. Всъщност предприемачеството не е просто ентусиазъм и мечта. Нормално е в българската екосистема за момента той да има и такъв героичен ореол, т.е. ореол на невероятен ентусиазъм, на великите мечти, на световните постижения, целият този огън, който гори. Имам желание и се чувствам длъжна да кажа, че това е невероятен труд. Ако може да се нарече нещо ромски труд, мисля, че е много лесно до това понятие и като си говорим, като се готвим още за грешките, си казваме и това, че всъщност човек трябва наистина много да бъде, че иска това да прави, за да влезе и да изрине тези плодове, които има да се рина, когато стартираш бизнес. Защото е абсолютно неизбежно. Аз винаги съм смятала себе си за работохолик и когато бях менеджер, също бях че съм работохолик, но нямаше нещо с това да стартира бизнес. Добрата страна е, че това е преживяване, което няма много с нищото. С усещането, с наистина много постепенно и много бавничко раждане на нещо, което да се споделите. И това е много силно. Споменах, че съм на тази тема в предходните дни, но се сетих за едно видео на Гари Шондер, който е шеф на Ели. Ели е предприемал Working Initiative в Щатите, който казва, като започнеш бизнес, нещо се обръща в теб. Просто е така, обръща си по някакъв начин и ставаш друг човек. И сега така казва. Да. И другото, което той казва, което да е по някакъв начин въобще и на това, което говорихме, да казвам така, да правиш бизнес всъщност е много лесно. Намираш проблем, намираш решение, намираш хора, които готови да отидат за това решение и имаш бизнес.
Така че нашето дълбоко убеждение е, че точно този мотив да намериш решение е в основата на успешния бизнес. Аз тук пак ще се върна към проекта на Жоро, който в едно видео беше казал ми, като има проблеми, нека си да вложим вътре да го реша. Може ли да даде цитирам? Общо взето, Цвете е много правилно, за да бъдеш предприемач. Първото нещо, което виждаш е някакъв проблем и след това, поне при мен някакси веднага визуализирам решението. Примерно виждам някаква ръка и в главата си виждам как тази ръка е на него и си представям как се свързва към мозъка, някакви други такива неща. Следствие започваш да го правиш. Но идва един момент, в който си в началото е много приятно, въодушевен си, работиш. Мисля, че при вас в една от лекциите ни казах много точно определение за предприемачеството. Той е като създаването на яйца. При самото създаване е много приятно, но после не се появяват някакви трудности. Да, мисля, че Виктор Францез е така като учила стила. Една от ползите на предприемачеството, лично мога да ви го кажа, сигурно сте чували за кризата на средната възраст, как мъжете са на 40 години, като станат. Моята криза беше точно половин ден. На обяд разбрах, че аз няма за какво да съжалявам, не съм си пропилял живота и нямах. И т.е. единият вариант е да имате много трудности и да нямате криза на средната възраст. Другия вариант е да ви е по-лесно, обаче като ставате на 40. Това е мотивация. Добре, с малко конкретика. Стипендиантите на Леков приема своите кандидати до 30 юни. Ние ще изпратим първите материали за конкурса и на 1 август ще сме избрали стипендиантите на Леков. Така че, ако имате интерес, имате 2 седмици. Много и малко зависи с какво разположение сте вие. Иначе започваме в края на октомври, началото на ноември, нови випуски, продължаваме с сегашни. Ако вие нямате други коментари, да взема думата на някого. Заповядайте. Всички имаше друго определение души. Трябва да има някакви специфични изисквания и специфични много, които се изисква. Трябва да сте бакалаври. Или да имате... Защо? Не може да запишеш магистратура, ако не са завършили бакалавърска степен, да. Няма как. Много предприемачи да са... До година пак ще имаме стипендианти на Леков, надявам се. Така че това е формално изискване. Има значение дали сте бакалавър-икономист или бакалавър-не-икономист, тъй като не-икономистите имат един допълнителен дистанционен семестър, който не удължава, т.е. не става 2 години обучението, се взема паралелно на основните. Учите повече. Това може да по-старички. Няма значение дали сте трясно завършили или не, това е с което ще валидно. Оттам нататък, ако имате практически опит, той би бил плюс, но не е твърдо изискване. И това е. И да ми дадете знак от 30 юни. По-нататък се надявам да ви бъде и интересно по време на конкурса. Добре? Възрастови ограничения? Не, нямаме. Няма възрастови ограничения. Във випуските имаме хора, които са по-близо до нашата възраст, колкото и за младеж. Аз съм така че със сигурност няма възрастови ограничения. Добре. Имах един шеф, който ми е също ужасно близък приятел, който казваше 20 лева за последния въпрос. Добре, много ви благодаря за вниманието, за това, че бяхте с нас и бяхте активни с вашите въпроси и коментари. Ние сме също на разположение, ако искате да си кажем нещо. И ви желая много успех нататък.
Костик, дай. Вече. Там в кош. Трябва да учим. Да.